Здравейте! Днес започваме поредица Топ интервюиращ с практически съвети как да станеш отличен интервюиращ и да избираш най-добрите хора за твоя екип. В следващите видеа ще ти дам конкретни техники, които използват топ менеджери и HR експерти, за да преценяват кандидати на съвсем ново ниво. Днес ще ти споделя как да разбереш истинската мотивация на кандидатите. Нещо, което много интервюиращи пропускат, а именно как да прочетеш между редовете. Нека ти споделя нещо важно. Истинската мотивация на кандидата не се казва директно. Тя се усеща между думите и в начина, по който разказва за себе си. Просто да попиташ защо искаш тази работа е прекалено повърхностно. Вместо това, задавай въпроси, които отключват дълбочина. Кое в последната ти работа ти донесе най-голямо удовлетворение и защо? Какво би те накарало да напуснеш тази позиция? Разкажи ми за момент, в който си се почувствал истински горд от постигнатото. Докато кандидатът отговаря, наблюдавай какви емоции изразява. Говори ли с искрен ентусиазъм или просто рецитира клишета? Колко конкретни са примерите му? Истинската мотивация идва с детайли, а не с общи фрази. Дали се връща към едни и същи теми? Това са истинските му приоритети и интереси. Понякога най-важното не е какво казва, а как го казва. Паузите, тонът, езикът на тялото. Ако искаш да научиш още техники за водене на интервю, следвай ме. Предстоят много полезни видеа в тази серия.